Добро утро с новините по света и у нас в 8. Скок на броя на заразените с коронавирус и на починалите. Новите случаи са 2090. Процентът на заразените е 6,5 при направени над 32 000 теста. 109 души са изгубили битката с болестта. Най-голям е броят на заразените в София, Пловдив и Стара Загора. Поставени са още 10 412 дози ваксина. Днес се очаква комисия от общинските земеделски служби в района на Пловдив да обиколят 15-те населени места, които са засегнати от голямата градушка през уикенда. На място експертите ще посетят земеделските производители, подали до този момент заявление и ще опишат щетите. Следващите дни ще стане ясен размерът на загубите и колко хиляди декара земеделска продукция са унищожени. Пострадалите производители настояват за 100% обезщетение. Те се заканиха, че ще протестират, докато не изпълнят исканията им. Върховната административна прокуратура се самосезира по публикации в медиите и поиска обяснение от Транспортното и Земеделското министерство за изясняване има ли виновни заради неизстрелените противоградни ракети. Съединените щати завършиха евакуацията на силите си от Афганистан. Последният американски войник, който напусна Кабул, е генерал-майор Крис Донахю, командир на 82-а въздушно-десантна дивизия. По този начин се слага край на 20-годишното американско военно присъствие в страната. От 14 август Съединените щати са евакуирали общо 123 000 души, от които 6 000 са американци, съобщи Пентагона. В Туитър говорител на талибаните посочи, че последните американски сили са напуснали летището в Кабул в полунощ местно време. Сътворихме история, заяви друг талибански представител. Видео, публикувано в социалните мрежи, показва талибани на международното летище. Изтеглянето на Съединените щати беше отбелязано и с изстрели във въздуха. Американският държавен секретар Антони Блинкен обяви, че Вашингтон отваря нова глава в отношенията с Афганистан. Военната мисия приключи. Започна дипломатическа мисия. Това е нашия план за следващите дни и седмици. Първо, ще създадем нов екип, който да ръководи тази нова мисия. От днес прекратяваме дипломатическото си присъствие в Кабул и прехвърляме дейността си в Доха, Катар, за което съвсем скоро ще бъде информиран Конгресът. Предвид несигурната обстановка и политическа ситуация в Афганистан, това е предпазлива стъпка. Ураганът Айда отслабна до тропическа буря. Една от най-мощните стихии взе една жертва и нанесе катастрофални щети в Луизиана и части от Мисисипи. Над 1 милион души останаха без електричество, а близо 300 хиляди без вода. 2000 души са настанени във временни подслони. Макар и отслабнала, Айда донесе проливни дъждове и причини наводнения. Има опасност през следващите дни да бъдат засегнати и щатите Тенеси и Охайо. Европейският съюз извади Съединените щати и Израел от списъка с страни, от които са разрешени пътуванията към Европа по несъществени причини. От този списък бяха изключени също Република Северна Македония, Косово, Черна гора и Ливан. Причината е увеличението на случаите на COVID-19. Всяка страна членка решава точно какви ограничения ще наложи върху пътниците от тези държави. Звездите на световната опера Соня Йончева и Пласидо Доминго излизат на сцената пред катедралния храм Свети Александър Невски. Концертът тази вечер ще бъде предаван на живо по цял свят. Световно известните певци участват в големите летни ключови фестивали, но София е единственото място, където излизат заедно на сцената. Те ще представят прочути арии и дуети под съпровода на Софийската филхармония с диригент Найден Тодоров. А на морския бряг, на празниците на изкуствата Аполония, четиримата пианисти ще зарадват меломаните. След 4 години пауза, виртуозите отново са заедно с 4 пиана и различни аранжименти на любимите класики. Останете с Денят започва и Христина Христова. Следващата емисия новини е в 9.